Моята, вие отново сте с Profit TV, като днес наш специален гост е вицепремиерът и министър на финансите на България, господин Симеон Дянков. Като начало искам да ви благодаря за приятелите от вас покана. Няма нищо. И да започнем разговора с въпроса, че Министерството на финансите е най-големият акционер на Българска фондова борса. И в този ред на мисли, какви са вижданията ви за развитието на капиталовия пазар и каква политика ще следвате през вашия мандат? И евентуално това ще засегне ли сегашното ръководство на борсата по някакъв начин? Борсата в момента е твърде малка, за да е интересна и от гледна точка на основния собственик, ние и от гледна точка на външни инвеститори, така че по някакъв начин първо трябва да се мисли как да влезат повече дружества на борсата и оттам нашата идея, моята идея от няколко месеца, няколко големи предприятия, особено в сектора енергетиката, да части от тях, примерно 15%, да влезат в следващите няколко месеца, примерно до 6 месеца, да влезат на борсата. Това от една страна ще разшири доста интереса и в България, и в чужбина. От друга страна ще изсветли тези дружества, така че финансовите им резултати да могат да се показват по начина, по който в момента са дружествата, които са на борсата. Така че ще има от двете страни някакви плюсове, по това вече се работи по някои от тези дружества, така че да излезат до средата на следващата година. Оттам нататък това като стане, разбира се, нека пример за такова дружество, което би имало добър интерес. Българгаз може би е друго дружество, което би имало добър интерес. Това са компаниите от структурата на енергийния холдинг. Да, те са в момента най-интересните. Разбира се, тогава самия холдинг няма да остане като холдинг, което така или иначе е добра идея да се премахне БЕХ като цяло. И вече въпрос е каква ще е следващата структура. Независимо всъщност от каква ще е следващата структура, някои от тези предприятия, дружества могат да се качат на капиталовия пазар като отделни дружества, защото те имат вече по няколко години финансови отчети, което е необходимост, имат стабилни или по-скоро предсказуеми финансови данни, което е по-лесно по дружество по дружество, отколкото ако са заедно. И другата тема, която е от интерес, разбира се, веднъж това като стане, капиталовия пазар като се разшири, като има повече оборот, в момента оборот е много малък, за да е интересен, вече да се говори, но това няма да е според мен в следващите няколко месеца, вече да след година, две години да се говори и за стратегически инвеститор на самата борса, да влезе и да купи една голяма част от нея, от нас да купи и да я развива вече не само като българска борса или софийска борса, а да е като регионална борса. По принцип е имало в миналото интерес, да, но той и заради кризата до някаква степен е спаднал и заради това, че борсата е твърде малка, но един голям регионален играч, като примерно Виенската борса, според мен ще се заинтересува от така преобразувана софийска стокова финансова борса. Да разбираме ли, че вече са предприяти стъпки за листването на тези компании, тъй като 6 месеца това е един кратък срок и евентуално трябва да вече водят някакви разговори в тази насока за листване? Да, вече се водят, да. Предприяти са първите стъпки, водят се не само разговори, то трябва да се подготви общо заето по проспект, точно така документите да се подготвят, трябва да падне една част от закон, който не позволява общо заето това да стане в момента. Това може да стане сравнително бързо, в смисъл следващите 2-3 месеца, до края на годината това ще стане. И оттам нататък вече е важно проспектите и да се опише по-добре какви са финансовите резултати и разчети и доколко те са стабилни. Защото това е всъщност по-важното на такива миноритарни пакети, е не толкова какъв е в момента баланса, защото всички знаят, че сме в криза и всички останали са в криза, а в бъдеще каква е печалбата, процента печалба на тези предприятия. А ситуацията на пазара в момента притеснява ли ви или евентуално били забавил плановете ви, ако се случат непредвидими? Не, защото ситуацията, точно заради това ние тръгваме от енергетиката, защото това са дружества, които са свързани са в доста регулиран сектор в енергетиката. И там общо взето има много по-малък риск от това какво може да стане с тези дружества или по време на кризата, или след кризата, защото един вид цените се знаят и те се знаят с години напред. И точно заради това тръгваме от тях. А по принцип има и много други дружества или поне
една-две дозини други дружества, които в момента са в държавни ръце, които също с някакво преструктуриране могат да тръгнат на там. Да, информационно обслужване е един пример, едно от другите дружества, които Министерството на финансите е принципал, като се изчисти от доста ненужните активи, главно на сгради по много, много части на провинцията, градове на провинцията и се фокусира на основната му дейност, което е електронно правителство, този тип неща. Това също е дружество, което ще бъде според мен от интерес, но това трябва малко време. Да ви попитам, плановете за развитие на Българска фондова борса ще засегнат ли сегашното ръководство на... Предполагам, ще го засегнат, но това не е въпрос, който до момента съм мислил. В моето мислене като финансов министър, аз съм тръгнал от по-големите теми или може би по темите, където по-бърза намеса беше необходима. Както знаете, митници, след това НАП, Агенцията за държавни вземания е в момента на дневен ред и там работи активно и по и с екип, и по, може би, ново ръководство или въобще да видим как ръководството може да работи по-добре и по самата структура, след което, може би, ще дойде и борсата. Но пак казвам, в момента борсата работи с такива малки опороти, че реално тя не може особено да ни помогне в излизането от кризата, така че първо трябва да влезат нови предприятия, нови държавни дружества в нея, просто да има повече оборот, след което вече може да се мисли за външен партньор. И оттам дали трябва да има някакви промени в самото ръководство преди това, това е тема, която все още не съм мислил, но в най-скоро време ще мисля и по тази тема. Надявам се да ме обвините, когато даде времето. Като заговорихме вече за приватизация на дружества с държавно участие, може ли да очакваме нова вълна на приватизация и каква ще бъде ролята на Българска фондова борса в този процес? Аз съм голям привърженик на приватизации и не само приватизация. Примера с дружеството от енергетиката е един вид малка приватизация с тези миноритарни пакети да минава това през борсата. Защо? Защото по този начин става много по-прозрачно какъв е процеса, на каква цена се продава и ги няма тези допълнителни части от договорите, които ги е имало при приватизациите до сега, които са били на парче, където нещо се обещава на агенцията на приватизация, пише се договор, той договор след това влиза в агенцията за след приватизационен контрол и както виждаме от над 800 милиона, които са обещали по тези договори допълнително да плащат на държавата, нищо не се е събрало, но и под 100, 102 милиона са събрали. Така че тази приватизация, която е парче на парче, не работи добре, не е работила добре в последните няколко години. Вместо да се мъчим така, е много по-добре да минем през борсата. Първо, понеже е по-прозрачно, всички виждат какъв е процеса. След това, това не е, веднъж като мине през борсата по регулациите на борсата,